Здравейте! Аз съм Ирена Григорова. Днес ще ви покажа изумителни изображения, които крият много тайни и задават много въпроси. Например, защо първите християни са си представили Исус Христос като млад маг с вълшебна пръчица? Защо в гробница, в Стара Сердика, има изображения на архангели с криле, много преди крилете да станат част от християнската живопис? И как новата вяра заменя старата? Но да започнем с малко предистория, за да можем да се подопим по-добре в онези стари времена. Всички знаем, че българите са покръстени и приемат християнството през 864 година. Християни обаче по нашите земи има много преди България официално да съществува. Още в средата на първи век апостол Павел и неговият помощник, тракиецът апостол Сила, покръстват в река Марица жена на име Лидия. Това станало в Филипопол, днешен Пловдив. В края на този първи век Сердика, днешна София, има свой архиепископ, който се нарича Свети Климент. Старите писания свидетелстват, че апостолът е съвременник на светите Петър и Павел и лично се е учил от тях. Около 250 години по-късно в Сердика, докато християните са преследвани и убивали навсякъде, император Галерий, а след това и император Константин прекратяват гоненията и признават правото на християните да почитат своя бог чрез издадени едикти. От това време започват и първите християнски погребения. Източният некропол на Сердика е изцяло християнски и възниква през II век, а през VI вече е много голям. Ако трябва с днешни маркери да обясним какво значи много голям, то той е бил на площ от паметника Левски през целия площад на катедралата Александър Невски, Софийския университет и улица Гурко. Въпреки че в него има само християнски погребения, могат ясно да се забележат следи от езическите вярвания и промяната на погребалните ритуали. Гробните съоръжения са нагъсто, като има единични зидани и каменни гробове, саркофази и фамилни гробници. В някои има много на брой погребения. При спасителни разкопки за новостроящия се хотел Хаят до паметника Левски, археолозите попадат на гробници, в които има от 18 до 30 положени. По времето на току-що освободена България, части от източния некропол все още се виждат на повърхността съвсем близо до базиликата Света София. Това ни показва графиката на Йосиф Обербауер, рисувана през 1896 година. Днес там е подземния музей, в който можем да разгледаме реставрирани и консервирани части от некропола. Част от източния некропол на Сердика днес е подземен музей. Това е тайнствено място, в което човек може да се пренесе като с машина на времето в онези времена. В тях можем да проследим как древната тракийска и след това римска традиция за пишно поставяне в гробници, които са архитектурни шедьоври, се променя лека по лека и погребенията стават много по-семпли и много по-скромни, точно по-християнски. Вижда се и друго. Между днешния канон и древните представи на първите християни за това как е изглеждал Бог има известни разлики. Нека ги проследим през гробниците. Гроб номер 8, или както е по-познат гробницата с маковете, е открит през 1910 година от професор Богдан Филов и е датиран точно в онзи преходен период, края на 3 и началото на 4 век. Гробницата е пишно и цветно украсена, като по стените и тавана са нарисувани безброй макове, които в долната част се редуват с геометрични елементи. Какво означават геометричните елементи и защо макове? Цветето не е случайно. То е свещено и се свързва с вечността и съня заради упойващите си свойства, също така и с богинята Деметра или по-римски Церера, която е богиня на плодородието и е свързана с отвъдното. Геометричните фигури пък са, за да напомнят на починалия неговия дом и да му е по-уютно. Гробницата е семейна и в нея са били положени 4 починали. Кои обаче са те, не знаем, защото въпреки богатата украса няма никакви надписи.
Въпреки че е категоризирана като християнска, а в гробницата с маковете няма никакви християнски символи и по-скоро прилича на езическа. Християнските символи навлизат постепенно, като през 5 век те стават абсолютно категорични, а езическата украса отпада или остава само въглите. Пътуващите отвъд започват да бъдат изпращани с много малко дарове, като част от предметите са стъклени съдчета, в които се предполага, че са събирани сълзите на опечалените. Следващата гробница е датирана век по-късно, но е съвсем различна. Все още пази онази приказна пишност, но символите са напълно християнски. Наричат я гробницата на архангелите, защото в 4 ъгъла на тавана са изографисани най-силните помощници на Бог – архангелите Рафаел, Уриел, Гавриел и Михаел. Това е една от първите появи на небесните помощници. Ако в по-късни времена изображенията на архангели и свети са задължителни във всички църкви, то в 4 и 5 век архангелските портрети са нещо много необичайно и то в гробница. Тук виждаме как на мястото на изображенията на божествата от езическите погребения застават християнските пазители. В центъра на свода има лъчист латински кръст, ограден с лавров венец, а от двете страни има гълъби, които също се приемат за част от християнската символика. Геометричната украса все още я има, но вече е много по-семпла. Тук също няма надписи и не знаем кой е човекът, който архангелите пазят. Няма и други съпътстващи материали, защото гробницата е била обект на посегателство още преди откриването си. За голямо съжаление, от нея днес има останал само малък макет, който може да се види в експозицията на Музея за история на София. Тя не се е намирала в реставрираната част от некропола, а на днешната улица Гурко. Открита е през 1909 година при строеж на частен дом. Следващия експонат е отново с разлика 100 години, т.е. края на 5 и началото на 6 век. Гробницата е част от експозицията на подземния музей, но малко извън границата на базиликата Света София. Тук е бил погребан Хонорий. Името му е изписано с червена боя с смесени латински и гръцки букви. Надписът гласи: Хонорий, раб Божий, слава на Отца и Сина и Светия Дух. Мястото носи изцяло християнска стилистика и вече няма никакви следи от езическата епоха. Отвътре гробницата е изцяло измазана, като е украсена с 6 латински кръста, отново в червен цвят и растителни орнаменти, брашлян, палма и върба в червен и зелен цвят. Открите през 1989 година, като изследователите смятат, че Хонорий вероятно е бил човек с висок ранг в християнската общност на Сердика. Днес, като част от експозицията в гробницата, има поставено копие на урна, но това не е урната на Хонорий, а подобна от същата епоха. През 2011 година, в непосредствена близост до Хонорий, археолозите от Музея за история на София стигат до още една много интересна гробница. Тя е двукамерна, цистова, т.е. направена от каменни блокове и също е датирана края на 5 и началото на 6 век. Изненадващото е, че в нея има полихромна подова мозайка и следи от стенописи с човешки образи. Кои могат да са хората, чието лица са изписани по стените на тази гробница? За съжаление, никога няма да разберем, защото стенописите са безвъзвратно повредени. Има обаче едно място, на което стенописите са абсолютно запазени. Това е гробницата на военния аристократ от Силистра. Гробното съоръжение е открито през 1942 година в района на некропола на Доросторум, един от значимите римски градове на Долен Дунав. Датирано е началото на 4 век, отново онова междинно време. Историята на заможната фамилия тук може ясно да се разчете. В центъра на долната част е правоъгълно платно, в което са нарисувани господарят и неговата знатна съпруга. В останалите полета са изобразени фрагменти от живота на семейството, в които прислужници носят на господарите си съдове и пособия за ритуално измиване.
Един от прислужниците държи в ръката си червена хламида или плащ с златна фибула, което разказва, че господаря е патриций, сенатор или висш магистрат. Колана и наметката говорят и че е свързан с военната аристокрация. Срещу положната част, точно срещу портрета на семейството, има пано, в което отново господарят е нарисуван с приятелите си около маса. За тях се грижат двама прислужници. Интересното тук е, че това не са сцени от скромен християнски живот. Аристократът, чиято е гробницата, категорично е езичник. Възможно е той или майсторът, построил гробницата, да са от Египет или Сирия, защото част от орнаментите и нарисуваните животни и растения идват именно оттам. Въпреки цялата езическа помпозност, в композицията, макар и плахо, се прокрадва и новата християнска идея. Двойката гълъби и двата пауна, пиещи жива вода, ни разказват точно това. В християнската символика паунът е признак на вечен живот, на прераждане и победа над смъртта. Сега идва време за една изключително странна находка. Тя идва от началото на IV век. На стените на гробница е изписан ликът на Исус Христос. За разлика от днешния му вид обаче, той е млад, без брада и има вълшебна пръчица. През 2012 година при строителна дейност на територията на Южния некропол на Филипопол работници стигат до археологически обект. Археолозите веднага започват проучвания. Оказва се, че находката е удивителна. Това е гробница от началото на IV век. На северната и южната стени има изрисувани библейски сцени от цикъла Чудесата на Христос. В тях виждаме Исус Христос вършеше изцеление на паралитик и възкресението на Лазар. Това е един от най-древните портрети на Божия син, намиран у нас и по света. Откритата гробница предизвиква огромен интерес, защото ни разказва как първите християни са приемали Божия син. Тук той е с къса къдрава коса, без брада и няма ореол. Облечен е с туника и палиум, дрехи с които са се обличали знатните в гръко-римското общество. В ръцете си Божия син държи тънка пръчица, с която посочва чудесата, които прави. Откритието веднага става популярно с името Исус с вълшебна пръчица. Това е изненадващ мотив, въпреки че няколко такива изображения има намирани и в катакомбите на Рим. Според учените обаче това не е вълшебна пръчица, а прототипа на гегата, с която Исус Христос пази своето стадо. Дали първите християни са си представили своя Бог като маг, или това наистина е бъдещата гега? Пръчицата изчезва от изображенията след 6 век, когато се оформя иконописния канон. Прави впечатление, че около главата на Исус няма и ореол. Той се появява в иконописта чак в края на века. Всъщност първите християни избягвали да рисуват Божия син, а използвали завуалирани символи. Те спазвали Божията заповед да не си правят кумири и да не се кланят на изображения. Затова обикновено в християнските гробници от това време се срещат най-често птици и флорални мотиви, както впрочем е и тук. Тук отново виждаме двата пауна, пиещи от съда с живата вода. Виждаме и хризма, монограм на Исус Христос, с вписани алфа и омега, символизиращи началото и края. За съжаление, гробницата е ограбена още през античността и от погребалните дарове е останала само костена игла за коса. Гробницата, в която Исус Христос е изобразен като млад човек с вълшебна пръчица, е просто възхитителна. В България има още едно място, на което имаме портрет на млад Исус Христос без брада. Изображението идва от античния комплекс на нос Свети Атанас в село Бяла. В останките от раннохристиянската базилика и кръщелните са открити фрагменти от украса и стенописи. На едно от парчетата има оцелял образ на млад мъж с къса коса, без брада и с ореол или нимб около главата, за който учените предполагат, че е самия Христос. Има и надпис Мария на латински. Това беше историята на първите християни по нашите земи, разказана чрез гробниците им. Ако ви е станало интересно,
Ударете един лайк, бутона за абонамент или просто споделете видеото на стената си, за да стигне до повече хора. Аз съм Ирена Григорова. Ще се видим скоро.